Така, здравейте за втори път в моят канал и днеска ще си говорим на тема Лабубу и откъде по-точно се взе този ужасен, страшен заек, направен в играчка. Нека да започваме. Така. Първа точка. Откъде дойде Лабубу? Всъщност, Лабубу не е герой никъде. На него няма реклама, за него няма детско и за него няма нито филм. Следователно, защо ли е толкова популярно? Втора точка. Как е измислено Лабубу? По данни от източници, Лабубу е измислено още през 2013 година, когато петокласник рисувал заек на компютър. Тогава обаче, поради обида, друг петокласник го ударил шамар. И тогава този петокласник рисувал зъбите и направил усмивката ужасна. Така се родил Лабубу. Днес този петокласник е мултимилиардер. И трета точка. Колко богати и известни всъщност са Лабубу. Лабубу, въпреки създаването си чак през 2013 година, е известно чак малко над десетилетие по-късно. За щастие, моята сестра за сега е още много малка, но дано изчезне до 2 години, защото иначе може нашия дом да се напълни.